Тупи-жница е предизвикателен планински велосипеден маршрут, който води от Княжевац до една от най-красивите планини в източна Сърбия. Този маршрут е предназначен за опитни велосипедисти, които търсят истинско планинско предизвикателство с зрелищна награда накрая, панорамна гледка от върховете на Тупи-жница. Планината Тупи-жница е известна със своя варовиков масив, богата флора и фауна, както и с многобройните спелеоложки обекти. Най-известни са Тупижнишката леденица и Давидовата пропаст, дълбока около 100 метра. Върховете предлагат незабравима гледка към Тимошкия край, околните планини и долини. Съществуват два основни маршрута до Тупи-жница и двата с приблизително еднаква дължина 24-26 км в едната посока, но с различни характеристики на терена. Вариант 1 преминава през селата Щипина, Потракане, Равна, Дебелица и Манжинац, малко по-дълъг, но с по-плавно изкачване през селските райони. Вариант 2 преминава през селата Каличина, Валевац и Долна Соколовица и следва част от Евровело 13, което прави началния участък по-достъпен. И двата маршрута водят по асфалтов път до ретранслатора, телекомуникационната кула, а оттам има поредица от необозначени пътеки до атракциите на самата Тупи-жница. Изключително труден финален участък с наклон до 17%. Пътят е по-тесен, по-каменист и технически много предизвикателен. Необходими са максимална концентрация, сила и технически опит. Само за опитни велосипедисти, готови за сериозно предизвикателство. И двата маршрута съчетават леко каране през равнинни участъци с сериозно планинско изкачване, което изисква добра физическа подготовка. Последната част от изкачването, особено след село Манжинац, става изключително стръмна, с по-лош асфалт и технически трудности. Това не е просто велосипеден маршрут, това е истинско планинско приключение, което възнаграждава най-упоритите велосипедисти с незабравимо изживяване на върха.